Биоенергомасажорът ФОХОУ е уникален лесен метод за физиотерапия за поддържане на здравето и профилактика на заболявания. Той е безопасен, ефективен, комплексен и лесен за усвояване и работа. Биоенергомасажорът ФОХОУ може да се използва както у дома, така и в специални лекарски кабинети. Той е идеален инструмент за промотиране на методи за поддържане на здравето. Обърнете внимание! Преди употреба трябва да се консултирате със специалист в следните случаи, при наличие на злокачествени тумори. Силна дисфункция на сърцето, белите дробове и бъбреците, при наличие на пейсмейкър, в случай на стентиране и сърдечен байпас, ако сте били подложени на операция. Ако имате тежка хипертония, кръвното по-високо от 160 на 110. Ако има остри инфекционни заболявания, придружени от кървене или с тенденция към кървене. Ако имате крехки кости, наличие на чужди тела в организма като силикон, метални щифтове и пластини. По време на менструация, бременност. Не се препоръчва да се използва за деца под 12 години, възрастни хора, ако имате преумора, силен глад, половин час след обилно хранене, а също така след употребата на алкохол. Демонстрация на масажна техника с използване на ФОХОУ. Първа стъпка. Нанасяме масажен гел. Нанесете достатъчно количество от масажния гел по цялата повърхност на гърба и областта на подмишниците. С релаксиращия масажни движения равномерно разпределяме гела върху цялата повърхност на гърба и подмишниците. Втора стъпка. Проработване на задносрединния канал. Движението започва от точка Даджи и завършва в областта на точките Хуантяо. Настройваме интензивността на биоенергомасажора в рамките на 16 единици за жени и до 18 единици за мъже. Ако е необходимо, можете да увеличите интензивността. Поставяме първата ръка на точката Даджи, втората ръка следва първата. Дланите плътно докосват тялото и полека се движат към точката Чансян, където се разделят и достигат до точките на Хуантяо. Фиксираме ръцете в точките Хуантяо за 10 секунди, след което съединяваме палците и отлепваме ръцете от тялото. Повтаряме тази стъпка 8 пъти за жените и 9 пъти за мъжете. Трета стъпка. Въздействие върху емеридиана на пикочния мехур. Движението започва от двете страни от точката Даджи и завършва в точките Беаляо. Поставяме ръцете от двете страни на точката Даджи. Пръстите са съединени, ръцете се движат от двете страни покрай гръбначния стълб. Дланите са плътно залепени до тялото, движението е бавно. Спираме ръцете на точките Беаляо и ги фиксираме в тази позиция за 10 секунди. Съединяваме палците и отстраняваме ръцете от тялото. Повтаряме тази стъпка 9 пъти за мъже и 8 пъти за жени. Четвърта стъпка. Обработка на енергийни канали, меридиани, лоу. Движението започва от двете страни на точката Даджи и завършва в точката Хуантяо.
Двете ръце са поставени от двете страни от точката даджи и се движат покрай енергийния канал, меридиан, на пикочния мехур. По външните граници на плешките ръцете се преместват към подмишниците, където се разполага биологично активната точка Цичуан. Фиксираме ръцете в тази област за 10 секунди и след това ги отлепваме от тялото. Продължаваме да работим върху следващата област, като покриваме се масажни движения цялата дължина на гърба, без пропуски. Преминаваме към третата зона, разположена на кръста по хода на опасващия енергиен канал, даймо. Правим 9 повторения. Ръцете се движат към точката Беариол, след което се развеждат настрани към точките Хуантиол, където се фиксират за 10 секунди. След това палците се съединяват и ръцете се отстраняват от тялото. Това е само една стъпка, която повтаряме 3 пъти както за мъжете, така и за жените. Пета стъпка. Фиксирано въздействие върху задносрединния меридиан. Поставяме едната ръка на точката Чанцян, другата в областта на точката Даджи. Полека вдигаме интензивността до максимална, в зависимост от реакцията на пациента. Фиксираме ръцете в това положение за 1 минута. Рязко понижаваме интензивността до първоначалната стойност. Обръщаме горната ръка, разположена в точката Даджи, на 90 градуса, и я преместваме надолу в областта на кръста. Шеста стъпка. Фиксирано въздействие върху опасващия меридиан. Поставяме двете си ръце близо до точката Минмен, постепенно увеличаваме интензивността до максимум, в зависимост от реакцията на пациента, фиксираме ръцете в тази позиция за 60 секунди. Рязко понижаваме интензивността до 18 единици. Съединяваме ръцете заедно, след което отстраняваме ръцете от тялото. Седма стъпка. Фиксирано въздействие върху точки Ченфу. Нанесете достатъчно количество масажния гел върху точки Ченфу. Двете ръце плътно са залепени до точките Ченфу, преместваме ги малко нагоре по посока към седалището. Полека повишаваме интензивността максимално в зависимост от реакцията на пациента и стабилизираме ръцете в тази позиция за 1 минута. След това рязко понижаваме интензивността до 18 единици. Съединяваме палците и отстраняваме ръцете от тялото. Осма стъпка. Отстраняваме на патогенния фактор на вятъра, като въздействаме върху съответните биоактивни точки. Дланите се поставят от двете страни на точката Даджи.
Първо поставяме пръстите, след това дланите се залепват до точките тиензин. Съединяваме показалците за 3 секунди, след което ги разделяме за 5 секунди. Даденото движение се повтаря 5 пъти. След това двете ръце се спускат надолу по емеридиана на пикочния мехур, ръцете се преместват покрай долните граници на лопатките към областта на подмишниците. Там фиксираме ръцете на точките Цичуан за 1 минута. Молим пациента да протегне ръцете напред и да разведе пръстите. Като ръцете са плътно залепени до тялото, движиме се към точките Бинао и фиксираме ръцете там за 30 секунди. Плътно притискайки дланите към тялото, преместваме ръцете си по-надолу до точките Цуице, Чице и ги фиксираме там за 1 минута. Плътно притискайки дланите към тялото, преместваме ръцете по-надолу до точката на Шоусанли, където ги фиксираме за 30 секунди. След това с ръцете плътно залепени до тялото се движим към точките Нейгуан и Вайгуан, където държим ръцете за 1 минута. След това спускаме ръцете надолу, обхващаме китките, проработваме точките Сенмен и Тайюан за 30 секунди. Слизаме до точките на Хуоси и Хего и работим върху тях за 1 минута. Понижаваме интензивността до 16 единици. И, като започваме от палците, работим върху всеки пръст отделно за 3 секунди, като правим масажни движения надолу. Девета стъпка. Нанасяне на енергиен балсам. Нанасяме енергийния балсам равномерно върху цялата повърхност на гърба. Отделяме специално внимание за точките Даджи, Беаляо и други места, където пациентът усеща дискомфорт и болка. С меки масажни движения по посока на часовниковата стрелка нанасяме енергийния балсам по цялата повърхност на гърба. След нанасянето на енергийния балсам покриваме гърба с стречфолио и го оставяме за 30-60 минути. Масажът е приключен. Трябва да уведомим пациента, че може да има реакция към подобрение. След масажа с биоенергомасажора ефективността на пероралните продукти на компанията се удвоява. Биоенергомасажорът ФОХОУ е физиотерапевт във вашия дом. Последователността на провеждане на масажен сеанс с помощта на ултразвуковата дюза на биоенергомасажора от трето поколение. Биоенергомасажорът е иновативна разработка на научно-изследователски институт Яншенг ФОХОУ.
Принципът на работа на изделието се основава на най-древните теории на традиционната китайска медицина, при това той съчетава най-новите постижения на биоинформатиката, биониката, електрониката и други научни дисциплини. В устройството се използват най-модерните технологии. Ултразвуковата дюза, като компресира и разтяга ултразвукови вълни, създава милион микроколебания в секунда, благодарение на които се извършва ултразвуковият масаж. Този масаж ви позволява да засилите функцията на клетките във вътрешните слоеве на кожата, да подобрите кръвообращението и метаболизма, да подобрите пропускливостта на енергийните канали. Благодарение на тази процедура, в течните среди на организма се образува огромен брой микроскопични мехурчета, които са способни да захващат и да отстраняват токсините. Също така, колебанията помагат за премахване на масни натрупвания от организма. Използването на ултразвуковата дюза на биоенергомасажора помага да се засили клетъчната активност, да се потяга кожата, да се подобри състоянието на епидермиса в случай на кожни проблеми, да се намалят масни натрупвания, да се коректира фигурата и да се постигнат още много резултати. Предупреждение за клиента. Да не се използва, ако на лицето има силиконови и други импланти. Използвайте с повишено внимание след операции на лицето, очите, носа. Преди сеанса се премахват контактни леещи, обеци, вериги и други бижута. Последователността на сеанса. Първа стъпка. Почистване и успокояване на кожата. Почистваме лицето с лосьон за почистване на грим или тоалетно мляко. След почистването нанесете възстановяващ серум с минерали за възстановяване. Помогнете на кожата да го абсорбира напълно, като леко удряте с пръстите по лицето. Втора стъпка. Нанасяне на проводящия гел Professional. Необходимо е да нанесете професионалния гел от Фохол равномерно върху кожата на лицето. Трета стъпка. Подтягане на кожата на лицето. Първо действие. Правим 5 кръгови движения от точката Ленцюан, след което полека преместваме дюзата по долната линия на брадичката под ухото. В крайната точка на движението фиксираме дюзата вертикално за 3 секунди. Повтаряме даденото действие 5 пъти. Второ действие. Правим 5 кръгови движения в точката Чен Сиан. След това полека преместваме дюзата по горната линия на брадичката под ухото. В края на движението фиксираме дюзата вертикално за 3 секунди. Повтаряме това действие 5 пъти. Трето действие. Минаваме с дюзата от точката Дицън по посока на средата на ухото. В крайната точка на движението фиксираме дюзата във вертикално положение за 3 секунди. Повтаряме това действие 5 пъти. Четвърто действие. Правим 5 кръгови движения в точката Инсиян. След това преместваме дюзата по посока на горната част на ухото. В крайната точка на движението фиксираме дюзата във вертикално положение за 3 секунди. Повтаряме даденото действие 5 пъти. Пето действие. Правим 5 кръгови движения от вътрешните ъгли на очите към основата на носа. След това преместваме дюзата към слепоочията, където се намира точката Хэйян. В този момент фиксираме дюзата във вертикално положение за 3 секунди. Повтаряме това действие 5 пъти. Четвърта стъпка. Успокояващи движения по крилата на носа.
Извършваме 10 леки кръгови движения от върха на носа до крилата на носа. След това преместваме дюзата към веждите. Пета стъпка. Изглаждане на кожата на челото. Първо действие. Преместваме дюзата от точката между веждите към слепоочията. Повтаряме това действие 5 пъти. Второ действие. Преместваме дюзата от началото, от средата и от края на веждата към космената линия. В началото и в края на движението фиксираме дюзата във вертикално положение за 3 секунди. Действието се повтаря 5 пъти. Шеста стъпка. Подтягане и подобряване на формата на лицето. Първо действие. Преместваме дюзата от точката Ченсиян към точките Дицън и Инсеян, т.е. нагоре по посока на вътрешния ъгъл на окото и слепоочието. По този начин подтягаме и подобряваме формата на лицето. Повтаряме това действие 5 пъти. Второ действие. Преместваме дюзата от точката Ленцюан по посока на долната, средната и горната част на ухото, след това нагоре към слепоочието. Повтаряме това действие 5 пъти. Трето действие. Движим дюзата от точката Дицън по посока на слепоочието. Повтаряме това действие 5 пъти. Не забравяйте, че всички дадени действия се извършват както от едната, така и от другата страна на лицето. Седма стъпка. Почистване на лицето. С нежни внимателни масажни движения почистваме лицето с топла вода. Осма стъпка. Нанасяне на козметична маска. След почистването, нанасяме козметичната маска в охоло с екстракт от дендробиум. След 10-20 минути сваляме маската и почистваме лицето с чиста вода. Веднага след това задължително увлажняваме лицето с серума с минерали. После нанасяме активния серум Pro, за да се задържи влагата в кожата. Девета стъпка. Препоръки след сеанса. Първо, пийте чаша топла вода след сеанса. Всеки ден трябва да консумирате повече вода, за да поддържате кожата си хидратирана. Второ, след сеанса задължително се препоръчва да се изпие шише еликсир Феникс от Фохол.